В началото, по време на почивката и в първите минути на второто полувреме на матча между Ботев и ЦСКА, на стадиона във Враца кръжаха моторни парапланери с развети надписи «Ботев Враца за винаги». Инициативата за нетрадиционната и атрактивна подкрепа на любимия ни отбор е на Йонко Петров. Реализирахме след съгласуване с полицията и със сигурност няма да е за последно, каза фенът на футболния клуб. В небесното шоу в подкрепа на Ботев се включиха и летящи от други клубове в страната. Мотопарапланеристите излетяха от поляната срещу ученическия комплекс, а кадрите, направени от въздуха, са предоставени на телевизия Враца с любезното съдействие на автора на интернет сайта letene.com. Телевизия Враца очаква и други ваши новини.